и това е игра за G-Play. 1-0, Kindred виждаме утва. За 33 минути успяха. За 33 минути. Въпреки бавните първи 15. Първите 15 минути бяха много сейф. И оттам с драконите, отборът на G-Play лека по лека сноуболна, започваха да хващат противниковия отбор. Еко портва на топа, ще се бият. Трябва да телепорта и умря. Но тук един приятел е под барон и ще трябва да вземе барон. Ели стил на барона, дами и господа, и това може да обърне. Остана на 200-300 кръв, ако не се лъжа. Kindred беше отвън, Ели флаща и го стила. Не флаща, не влезе със сето, ето че Kindred ще умре. Този барон им осигурява играта според мен. Тук ще вземат един инхибитор най-мо. Успехорва, дами и господа, Лич Бен ще вземе лих Нексуса. Дали ще игра? Дали ще е до-на-до? Тръгнал бавно, но славно бие Нексуса и ето това е до-на-до. Ето че предсказахме и това ще е едно-на-едно. Ще има трета игра, дами и господа. Очаквам G-Play. Грех се прави голени. Без никакъв страх взе малкия голем, но тук хубав флаш, хубав флаш, но ето че отново бия стрелнат от Чадино, използва флаш Рипел, но ето че Слупи е лутнал, за да спре телепорта на Шрипел, глупо си говоря какъв флаш телепорт използва Шрипел, направения няма флаш, дали попито ще флаш стъна в стената, тя няма флаш, излъгах, но ето че ето пърс глът за Чадино. 30 голца направен. Ето Чалистър отново комбо. Екзост, прекрасен екзост на Зодунг. Какво е тази Зодунг? Ултимейт, попито идва. И това е убийство. Ето това кива. Слупи се бие с Чирипел, но пак направен връща на Каврадоси за мизерите, които Каврадоси прави. Шурлигем в джунглата направен. Направен. Успя да убие. Сега дали ще го почнат, почват го. Почна ли се барона G-Play? Сега видим Слупи там нарежда войничките. Направим се обаче от другата страна. Шиф била пометен, Жана умира. Зодунг не може. Венсер успява да се кюрне барона. Нямаше смайт там въобще. Един приятел гони Шадино, обаче доста мисля, че гледат да завършат играта G-Play. Зир демиджа, тук хора за кюто, за малко да хвана Зир и тук ще има игра най-вероятно. Не най-вероятно, ми със сигурност. Да, със сигурност. Айде, G-Play са новите шампиони, всъщност не знам старите кои са, ама G-Play са шампиони на Game Ninja 2016. Game Ninja. Печелят и тази година Game Ninja. Бихаме мен миналата година, сега ето че бият Inner Fire. Ето ги победителите на вашите камери, G-Play. Емоята на публиката, благодарим за тази трета игра.